beating it like. И просто хора, аз съм Бъмбо и днес ще направим една много яка хубава томболка за вас. Става въпрос за моя акаунт, което го виждате ще е ваше. След няколко време. Ще тегля на 170 съба горе-долу, 182,3. Ще реша, сега ще покажа горе-долу за какво става въпрос. Да, имам само един хон да ти изтри, защото не трябва вече. Просмици, така, тук няма нищо интересно, те са правни. Проти четворки, тук така. Някакви други работи, ще бъдат моите първата. Така целият ми акаунт. Бе, абсолютно всичко. Гледайте какво става въпрос, това ще е ваше. Да. За да запишете за томболата, трябва да напишете запис, тире, ника ми в игра. И не, всъщност, не, то няма смисъл. Да, айде ще го напишем. Запис, тире, ника ми в игра. И така ви завръзка. Обаче напишете и снимка, защото някъде да ми къде смисъл разберете, може да има много такива скайпове и малко кофти. Да, някакво. Хубаво хора, аз бях Бъмбо и надявам се, че да ви хареса. Абонирайте, ако не сте го направили, коментирайте. Ако искате, запишете за томболата и до скоро.